Новите текстове предвиждат процент и инвалидност да се дават само за основно, но не и за съпътстващи заболявания, както е в момента. Според друга промяна, всяка диагноза вече ще има точно определен процент на неработоспособност. За да се спре злоупотребата с издаването на фалшиви телкове, от Здравното министерство предлагат още да отпадне изискването лекарите от комисиите да работят на трудов договор. Освен това се планира лекарски комисии да се разкриват и в по-малките градове. Според здравния министър Кирил Ананиев, целта на промените е не да ощетяват правата на хората с увреждания, а да ограничи злоупотребите в системата. Представителите на хората с увреждания обаче разчетоха промените като ограничаващи правата им. Ден преди националния протест по указание на премиера Бойко Борисов, здравното ведомство изтегли предложенията за промени в медицинската експертиза. Пациентите започнаха и поредица от срещи с здравния и социалния министър.